Подгответе се за празниците с Била. Вземете килограм късоплодни краставици за 2,69. Българско агнешко месо задна четвърт 1 кг за 20,99. Бели яйца размер М 20 броя в упаковка за 7,99. И още хасковски козунак с лукум Мания 450 грама намален с 40% за 3,29. От 25 април до 1 май. Вижте още оферти на bila.bg. Стартът е тук, а финалът може да бъде в Париж. Пазарувай с Виза в Била и всяко плащане автоматично ти дава шанс да посетиш Олимпийските игри Париж 2024. Благодарение на Виза. Участвай до 31 май. Виж пълните правила на vizabg.com. Изгодно и вкусно с изобилие от оферти в Била. Тази седмица цял пресен пилешки бут българска ферма 1 кг за 3,69 и кисело мляко Саяна 3,6% 400 грама за 1 лев и 9 стотинки. И още кашкавал от краве мляко по БДС Саяна 400 грама за 8,99 и едро смляна горно-тракийска лютеница Дерони 520 грама на супер цена за 5,29. От 25 април до 1 май. Вижте още оферти на bila.bg. Скъпи клиенти, за нас винаги е радост да ви посрещнем в Била. Аз съм Елиза Гранчарова, директор маркетинг, и за мен е привилегия заедно с екипа ми да правим всичко възможно вие да пазарувате в Била с радост и удоволствие всеки ден. Желая ви здраве, светли великденски празници и вълшебни мигове с любимите на сърцето ви хора. Съберете 10 точки и вземете до 70% намаление от цената на готварски съдове и аксесуари АЕГ, които ще откриете в магазини Била. В периода от 21 март до 1 май 2024 за всеки 10 лева от покупката с Била карт в магазини Била получавате една промо-точка. Събирайте точки и предизвикайте вдъхновението с АЕГ и Била. Разберете повече на bila.bg или във всеки магазин Била. Спестете с празнични супер оферти от Била. Само сега шоколад Рошен Бабъл 80 грама намален с 30% за 1,39. Разтворимо кафе Нескафе Класик 250 грама за 11,49. Газирана напитка Кока-Кола, Фанта или Спрайт 2 литра за 2,69. И още вино Калисто 750 мл за 11,99. От 25 април до 1 май. Вижте още оферти на bila.bg. Вземете на супер цена в Била печено пиле от топлата витрина за 9,99 и черни маслини без костилка от деликатесната витрина 1 кг за 9,99 и още френско краве масло Монарх 250 грама за 4,99, както и царевица или грах бондюел в консерва за 2,89. От 25 април до 1 май. Вижте още оферти на bila.bg. Скъпи клиенти, за нас винаги е радост да ви посрещнем в Била. Аз съм Елиза Гранчарова, директор маркетинг, и за мен е привилегия заедно с екипа ми да правим всичко възможно вие да пазарувате в Била с радост и удоволствие всеки ден. Желая ви здраве, светли великденски празници и вълшебни мигове с любимите на сърцето ви хора. Ниски Била цени. Вземете връзка репички Била градини за 79 стотинки. Брашно Екстра София Мел 1 кг за 1,49 и бомбони Фереро Роше Диамант 300 грама за 14,99. От 25 април до 1 май в Била. Великденските празници са онова време от годината, когато въздухът е наситен с аромат на свежи пролетни цветя и плодове, а сърцата ни са пълни с радост и очакване за по-хубави дни. Аз съм Ваня Динева, финансов директор на Била България, и пожелавам на вас и вашите семейства преди всичко здраве, разбирателство и светли великденски празници. Подгответе се за празниците с Била. Вземете килограм късоплодни краставици за 2,69.
Българско агнешко месо задна четвърт 1 кг за 20,99. Бели яйца размер М 20 броя в опаковка за 7,99. И още хасковски козунак с лукомания 450 грама намален с 40% за 3,29. От 25 април до 1 май. Вижте още оферти на bila.bg. Скъпи клиенти, предстои ни да посрещнем един от най-светлите християнски празници. Великден е празник на духа, традицията и пробуждането за нов живот. Бъдете благословени и нека доброто в нас по-често наделява. Аз съм Виген Ташапогас, изпълнителен директор на Била България, и ви благодаря за доверието, което ни гласувате всеки ден. Стартът е тук, а финалът може да бъде в Париж. Пазарувай с Виза в Била и всяко плащане автоматично ти дава шанс да посетиш Олимпийските игри Париж 2024. Благодарение на Виза. Участвай до 31 май. Виж пълните правила на vizabg.com. Изгодно и вкусно с изобилие от оферти в Била. Тази седмица цял пресен пилешки бут българска ферма 1 кг за 3,69 и кисело мляко Саяна 3,6% 400 грама за 1 лев и 9 стотинки. И още кашкавал от краве мляко по БДС Саяна 400 грама за 8,99 и едро смляна горно-тракийска лютеница Дерони 520 грама на супер цена за 5,29. От 25 април до 1 май. Вижте още оферти на bila.bg. Съберете 10 точки и вземете до 70% намаление от цената на готварски съдове и аксесуари АЕГ, които ще откриете в магазини Била. В периода от 21 март до 1 май 2024 за всеки 10 лева от покупката с Била карт в магазини Била получавате една промо-точка. Събирайте точки и предизвикайте вдъхновението с АЕГ и Била. Разберете повече на bila.bg или във всеки магазин Била. Спестете с празнични супер оферти от Била. Само сега шоколад Рошен Бабъл 80 грама намален с 30% за 1,39 лв. Разтворимо кафе Нескафе Класик 250 грама за 11,49 лв. Газирана напитка Кока-Кола, Фанта или Спрайт 2 литра за 2,69 лв. И още вино Калисто 750 мл за 11,99 лв. От 25 април до 1 май. Вижте още оферти на bila.bg. Вземете на супер цена в Била печено пиле от топлата витрина за 9,99 и черни маслини без костилка от деликатесната витрина 1 кг за 9,99 и още френско краве масло Монарх 250 грама за 4,99, както и царевица или грах бондюел в консерва за 2,89 от 25 април до 1 май. Вижте още оферти на bila.bg. Пролетните празници носят в домовете веселия шум и безпорядък от споделените мигове около трапезата. За мен и моето семейство няма нищо по-хубаво от тези моменти, в които се смеем и готвим заедно. Аз съм Валтер Ролф, оперативен директор на Била България и ви благодаря, че избирате нас, когато се грижите за вашите семейства. Ниски Била цени. Вземете връзка репички Била градини за 79 стотинки. Брашно Екстра София Мел 1 кг за 1,49 лв. И бомбони Фереро Роше Диамант 300 грама за 14,99 лв. От 25 април до 1 май в Била. Подгответе се за празниците с Била. Вземете килограм късоплодни краставици за 2,69 лв. Българско агнешко месо задна четвърт 1 кг за 20,99 лв. Бели яйца размер М 20 броя в опаковка за 7,99 лв. И още хасковски козунак с лукомания 450 грама намален с 40% за 3,29 лв. От 25 април до 1 май. Вижте още оферти на bila.bg. Здравейте, скъпи клиенти! Наближава един от най-важните християнски празници, в който няма нищо по-хубаво от това да си бъдем у дома. Казвам се Христо Балев и съм ръководител отдел експанзия. Моята приятна задача е магазините Била да бъдат все по-близо до вас. Желая ви радост и уютни великденски празници!
Стартът е тук, а финалът може да бъде в Париж. Пазарувай с Виза в Била и всяко плащане автоматично ти дава шанс да посетиш Олимпийските игри Париж 2024. Благодарение на Виза. Участвай до 31 май. Виж пълните правила на visabg.com. Изгодно и вкусно с изобилие от оферти в Била. Тази седмица цял пресен пилешки бут българска ферма 1 кг за 3,69 и кисело мляко Саяна 3,6% 400 грама за 1 лев и 9 стотинки. И още кашкавал от краве мляко по БДС Саяна 400 грама за 8,99 и едро смляна горно-тракийска лютеница Дерони 520 грама на супер цена за 5,29 от 25 април до 1 май. Вижте още оферти на bila.bg. Съберете 10 точки и вземете до 70% намаление от цената на готварски съдове и аксесуари АЕГ, които ще откриете в магазини Била. В периода от 21 март до 1 май 2024 за всеки 10 лева от покупката с Била карт в магазини Била получавате една промо-точка. Събирайте точки и предизвикайте вдъхновението с АЕГ и Била. Разберете повече на bila.bg или във всеки магазин Била. Спестете с празнични супер оферти от Била. Само сега шоколад Рошен Бабъл 80 грама намален с 30% за 1,39 лв. Разтворимо кафе Нескафе Класик 250 грама за 11,49 лв. Газирана напитка Кока-Кола, Фанта или Спрайт 2 литра за 2,69 лв. И още вино Калисто 750 мл за 11,99 лв. От 25 април до 1 май. Вижте още оферти на bila.bg. Вземете на супер цена в Била печено пиле от топлата витрина за 9,99 и черни маслини без костилка от деликатесната витрина 1 кг за 9,99 и още френско краве масло Монарх 250 грама за 4,99, както и царевица или грах бондюел в консерва за 2,89 от 25 април до 1 май. Вижте още оферти на bila.bg. Добре дошли, скъпи клиенти! И вие като мен вероятно очаквате с нетърпение да се съберете с семейството си на Великден. Аз съм Ивелина Евстатиева, ръководител човешки ресурси и искам да ви уверя, че ние в Била работим с много вдъхновение, за да осигурим изобилие и радост във вашите домове. Светли празници! Ниски Била цени. Вземете връзка репички Била градини за 79 стотинки. Брашно Екстра София Мел 1 кг за 1,49 лв. И бомбони Фереро Роше Диамант 300 грама за 14,99 от 25 април до 1 май в Била. Изборът на качествени, свежи и разнообразни продукти е важен не само на Великден. Затова подбираме всеки един продукт от асортимента ни така, както го правим, когато пазаруваме за нашите семейства. Аз съм Маргарита Видева, ръководител отдел качество и ви пожелавам светли и споделени великденски празници. Имаме новина за човека, който използва хартиени ваучери и се опитва да изчисли точната им сума предварително. За този, който ги брои бързо, защото се притеснява, че бави опашката, но ги изпуска. За нетърпеливите, за потропващите с крак, за броячите. Имаме новина за всички вас. Край на броенето на хартиени ваучери. Електронните ваучери за храна Плъкси от Виза са тук. Плащате точно, не губите време и следите наличността в приложението. Открийте света на възможностите с Плъкси. Подгответе се за празниците с Била. Вземете килограм късоплодни краставици за 2,69. Българско агнешко месо задна четвърт 1 кг за 20,99. Бели яйца размер М 20 броя в опаковка за 7,99. И още хасковски козунак с лукум Мания 450 грама намален с 40% за 3,29 от 25 април до 1 май. Вижте още оферти на bila.bg.